Ma ръце, крака, върти се! И диша, нали? Слушай, ти как да премареш при нощ? Когато падне на колене, не моли за прошка. Нали Руслан няма да промени нещата? Да, но това беше преди вече цяла седмица Милдри да ме ръга плачи, а ти да ми се любоваш банята. Не, аз не съм се любовал. Когато човек се любовал, му е приятно. Ако знаеш, че си губал, не само призори нямаше да мога да кара банята. Вече си слязо. Тази рапля нова ли ти е? Да, напия се вземе. Значи него още ти ли се чуват, бе, а? Билетите за полета, след малко тръгваме. Милдри. Аз да те